Здравейте на всички, аз съм Наутенк си, добре дошли в поредното инди хорор заглавие, което идва в лицето на Уик. Ще се забъркам в тази игричка. Не знам колко е дълга, често казвам, не знам и за какво точно става въпрос. Но това, което видях в интернет, ми хареса и мисля да се забъркаме. Какво става тук? Не знам наистина колко е дълга и колко епизода ще ни отнеме. Видях, че и Бугимен ви допадна. Някакви деца влизат в гората. Това е име на игра. А те мислят, че някакви изчезнали деца са... смисъл, как се казва на български? Абе, обсебили гората. В смисъл, че има духове в гората. Са швиве. Чувате ли как някой тича? No, it's true. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found. Dun, dun, dun. Guys, stop. You're creeping me out. Don't worry. I'll protect you. I'm serious. Get a room. Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared. People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning. But the candles moved in the Stop night. It. Nobody would let their kids come Whoa, up. Whoa, аз тук почна да страхвам. But he didn't just Още не сме почнали. Don't tell me you're buying this. No. I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too. For real? Would you calm down? What was that? Someone's out there. Can we go back now? Quiet. Please. We're here. We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck. See you at 6 a.m. Oh. If you live. Трябва да целим до 6 часа. Какво става с тези игри, в които трябва да целим някакви нощи? Какво? Personal Effects Collected? Едно Game Rules? Две Game? Backpack Contents. Добре. Midnight. Добре. Тоест, преди много време, да, сега разбирам, чакайте само. Сега разбирам. Преди много време нещо се е случило тук в тази гора, някаква къща е изгоряла, изгорели са майката и бащата, но имало много деца, на които телата никога не са намерени. Сега най-вероятно отиват някакви приятели там, които един от тях, който сме най-вероятно ние, ще се разхожда тук. Survive the night. Ще трябва да оцелеем до 6 часа. Какво става тук, бе? Stay in the light. Добре. Уоу. Изглежда забъркано. О! Тук има още бележчици. Това нещо? Свързано с някакви... Don't think, run. Тоест тук сега ще се появяват тия деца, така ли да разбирам? О, там свети нещо. Тук ще се появяват тия деца, които... Които ще са изчезнали, но също не са изчезнали. Умели си привиждат вече някакви деца. Помощ, това е свещ. Еф ли? What? А не може да... Не може да си гепиме много свещи. 3000 свещи не става. Какво остава тук, бе? А! Вижте някакъв мост. А целта е да отида някъде или просто да оцелея? Май просто трябва да оцеле. А защо никъде няма някакви часове? По-спокойно. По-спокойно само. Та... Малко е странно. С всички ти игри. Еди колко си нощи, оцелей до 6 часа. Не знам си какво, но явно е готино, явно е популярно. В смисъл, нямам против. Имам кола. Вижте ръце! Заедно ти ли си, бе? I'm coming, honey, buddy. Honey, buddy ли, бе? Драги зрители, къде отиваме, бе, ние дугам? Понеже инди игрите... Обикновено не са толкова дълги. Ще направим епизодите. Аз им чуш, че се върта в кръг, между другото. А между другото, скоро ще ми свърши свещата. Така че отивам към някакви места, които светят. Добре, и се изморяваме. Това също трябва да го имаме преди. Та, мисля да направим някакви супер дълги епизодите.
Какво? Какво става тук, бе? Не ми кричи, не ми кричи! О, не. Stay in the light to reduce fear. Как? Изгоряваме свещичката и са само на клечка ли, бе? О, на моста имаш свещ. На моста имаш свещ. Отиваме на моста. Е, не! А, добре. Тук е духа супер много. Взимай тази свещ бързо. Пали свеща. Браво, машина. Да, да. Около 20 на минути ще са епизодите. Знаем, че имам още една свещ тук. Видим, какво става, драги зрители. Значи, според мен не трябва да ходим някъде. Какво става, маняк? Чакай малко, бе. Тръгвам си, тръгвам си. Какво видях тук? Нещо ми хареса. Исках да разгледам тук нещо. А и тук светеше нещо. Тия неща, които проблясват, представям се да ни вкарат, да ни докарат само някакъв инфаркт. Тук има някаква къща. Всичко е ред ли? О! И тук имам свещ. Чува се какво ще някой ходи. Какво става? Сега май не се чува. Драги зрители. Не е някакво супер страшно обаче. Изкачате така някакви деца. Аз се разхождам в гората. Супер айляк. Със свещ в ръка. Те ми изкачат някакви деца и ми пада с шоката от ухото. Чакайте да защипяме с шепкиньо. Да не падат слушалки. О, изчезваме, изчезваме, изчезваме. О, не! О, не! Трябва да се върнем. Сигурно се надявам това да ни чака там. Бързо свеща в къщата. Това дали не е някаква схема, смисъл реално, ако наистина не трябва да отидем никъде. Трябва да стоим около места, където има свещи. Аре стига, бе, какво става, маняк? Остави ме на мира, бе. Аз просто се разхождам тук с някакви свещи. Добре, да отидем към някакви други посоки. Е, там ни светна нещо. Мисля, че тази свещ ни е пълна. Ама тук пак минаваме по моста. Добре, дайте друга посока. Тази свещ ни е... Ще ти пълна, кой мърде храстите да ни скочи някакъв... Уа! Какво е това, а? Някакъв нож си взимах. Или само така си мисли. Добре, свещичките. О, аз мога да се таковам. Какво ще стане сега? Чао, там ти свещ, ще си тръгвам. Е, добре, само това ли е? Това не е толкова страшно. Ако само това, не чак толкова. Ама чакай, всъщност ни трябва да оцелеме до някакъв час, може би колкото... Може би ако ни показваш колко е часа, ще да разберем, че в някакъв по-късен час нещата ще станат много тежки. Пак се върнах в тази къща. За съжаление, този път няма вече тук такова. Всичко е по... По-спокойно, маляче. Какво си изтръпнал толкова много? Определено липса елемента на часовника. Това всичкото до момента беше от 12 до 1. Like 1000 years old? Here's $2 for a new padlock. Can I go now? О, драги зрители, усещате ли всъщност, че ние... Всъщност това е било все едно първата нощ, ако наблюдаваме нещата спрямо... Осега имаме и 6 такова, 6 клечки. О, не. Тук вече клечките имат лимит. Какво е това, бе? Stay away from her. Сигурен бях, значи колкото по-късно става, толкова повече гадини ни се появяват.
до 6 часа сутринта ли трябваше да оцелеем? Чувате ли кучето? А това какво е? Какво е това? Малей. Да. Добре, играта ми харесва. Вече ми харесва играта. Играта ми харесва, защото това ще рече, че... От тук беше мистер Рабит. Вие представите ли си да се разхождате в такава гора? И особено да чувате как някой друг ходи до вас. Аз няма да е лошо да се насоча към някакви свещи. Защото моите ще свърши скоро. Къде е нещо да искам да присветне? Къде присветна? Къде малко присветна? Някъде там, ама има и там присветна. О, добре. Драги зрители, да знам. Също се появява явно някакво момиченце. Едва ли ще изчезне и то, което се появяваше по-рано. Оп, добре, на прав път сме. Супер найс. Да дадим. Помощ! Къде е свеща? Леле, тук ще стана толкова мъгливо. Браво. Пали. Какво става? Няма over here, изчезвам. Къде е изрода? Или само ни подготвя? Кава. Мога ли да скачам? Не мога да скачам. Вие представите ли си как го правите това в някаква гора? Успокоено само, ако може. О, направо ги смелям. Ей, не трябваше да... Не трябваше да хабя огънчето. Добре, тя гората си явно не е толкова голяма. Това знаете ли какво ще рече? Това не е добре, защото не е толкова голяма гората. Това ще рече, че там в 5 часа от 5 до 6 сутринта... От 5 до 6 сутринта ще е ад тук. Само ще ми се появяват някакви маняци. Кой да ми живи? И е по-спокойно. Готиното е, че май на едни същи места има свещ. Чай се. Трансфер фаер, а така. За да не ползваме клечка. И тази свещ ще взимам. Малко хабене на свещи, ама. Какво да стане? Са, в крайна сметка. От тук има още свещи. Нещо е много спокойно тази вечер. Първата вечер, че ли беше по-напрегнато? Тук пак се... Искате ли пак да направим едно пълно кърче на гората? Чайте само да изземам гориве. Добре, излезнахме. От полезрението на... Тя явно някакво момиче, защото... Минахме ли? Това не го ли даде минали път? Като... Не. Добре, отиваме на там. Миналия път, като стана от 12-1 часа, пак така се чуе една камбана и аз реших, че сега е станало 2. Но само 2 часа не е станало, явно. Нека в Бахалиньо се намесли. Бързо, взими това, защото то падне от някъде. Тиеме към лагер. О, това не ни е отворено. О, вие съзнавате ли, че това ще се отвори сигурно? По-късно. Тук имаме някакъв автобус. Искате ли да влезем да сгледам в автобуса, какво става? Тим! О, Лилиан. Тук някой се е накал. Кофти. Има ли нещо, което да гепим? Не. Много яко. Сигурно ще разберем някакви неща повече за тия деца в последствие. Ебе. Защо ми става лошо, бе? Какво става тук, бе? Има и някаква табелка тук. О, някакво нещо взимам. Мале, драги зрители, свършваме същата. Hello, Amy.
down to sleep. Pray the Lord my soul to keep. If I die, before I wake. Защо ми говори? My soul to take. Помощ! Къде свети, къде свети, драги зрители? Много е страшно. Много страшно. Махам се, махам се, махам се. Къде светиш, къде светиш? Да, клечки, помощ. Ей, тук свети. Колко клечки има? Колко часа? Браво, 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 браво. Не, бе, пали това, бе, пали това, бе. О, не, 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 не. Първи път ли умираме? Първи път ли умираме? Оооо, май умираме от първи път. Вижте какви неща сме намерили. Findings. Някакви рисунки. Това са рисунките, които сме намерили. Имаме ли някакви... Оооо, къде съм ги намерил тия работи? I don't know. I knew he wanted to... Оооо, ето ги, бе. Те са... Четири или някакви изрод. What's the big deal? It's just an old camp game. Добре, а вижте какви неща сме си намерили. О, игричката изглежда доста приятно. Добре, дайте да пробваме още веднъж. Пробваме още веднъж. Пробваме още веднъж. По друг начин си представях играта, но не е лош вариант. Не е лош. Харесваме. Трябва да стане 2 часа. Правим го. Айде. Цък. А какво става, ако тръгна назад? А? Ако си тръгна, тръгвам си. Такъв. Няма да игра. Няма да играме на Уик. Ви играли ли сте си на Уик, драги зрители? Не знаеш, че така се казва тази игра, но явно така се казва. Смисъл... Идеята е явно да отидем някъде. О, между другото, баща ми е разказва, че като малки са си играли с техни приятели. Примерно фащат се на бас за нещо, че в еди колко си часа някой от тях сам ще отиде при някакво гробище, примерно, и ще забие някаква пръчка на някакво конкретно място. Бързо, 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 бързо. Що така странно е загретен? Та, да. Вие правили ли сте такива щурти? Защото аз не съм ги правил, защото винаги съм живял тук в града. Тук гробищата са супер далече. И няма как да... Няма как да стане. Но често казано, дори да имаш как да стане, едва ли би го направил, защото... Трябва да носа 7-8 чифта гащи с мене. И да се въоръжа с някакви сатъри, пистолети и не знам си какво. Тук насам не сме тръгвали от тази къща, мая. Само се притеснявам. Да не свърши свещта в някакъв кофти момент, тук всичко завива всъщност. Това завива зад къщата. А ние трябва да се разхождаме, за да може да намираме тия неща. Може би те ще ни разкажат част от историята. Или поне... Или ако намерим всичките, ще ни разкажат... Разкажат цялата. Отивам да търся свещата, обаче. Защото тая загива. Е така, може би. Чайте да не тичаме много. Да не тичаме много, за да не, се, да не сме уморени, ако се появи изрод. Тук взехме ли важно? Кой тропа, бе? Тръгзите ли тук? И около мене се случват някакви неща. Някой. О, не. Тук взехме ли нещо, което трябва да взема? Какво това шепне, бе? Я по-спокойно, бе! Не! Защо оцелехме точно, не? Добре, машинки, това ще бъде всичко за първи епизод на Уик. Надявам се, че ви е харесал. Не знам дали си личи, но... Малко съм настръхнал. Ако ви е харесал, видео, оценете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате и очаквайте съвсем скоро новото епизодче на Уик. Това беше всичко от мен. Чао, чао.